Здравейте, казвам се Иванка Петрова. Автор съм на книгата "Щастието избор". Книгата е за личностно развитие. Тя е подходяща за всеки, който иска да подобри качеството си на живота, да изпитва повече радост и удоволствие от живота. Подходяща е за хора, които се борят с негативните емоции, така и за тези, които искат да се научат как да бъдат още по-щастливи. Книгата предлага вдъхновяващ поглед върху човешкото щастие и напомня, че той е резултат от нашите мисли, действия и решения. Подходяща е за хора, които искат да бъдат още по-щастливи, за тези, които се борят с негативните емоции, стрес, тревожност или депресия, и за тези, които искат да се развиват личностно. В "Щастието избор" ще откриете техники за щастлив живот. Ще се запознаете с различни стратегии и упражнения, които ще ви помогнат да култивирате повече положителни емоции. Силата на мислите. Ще научите как вашите мисли оказват влияние върху вашето настроение и как може да промените начина си на мислене, за да постигнете по-голямо щастие. Книгата ще откриеш как винаги да бъдеш щастлив, как да постигнеш душевен мир, как да разбереш по-добре себе си, лесни техники за щастие, защо на някой винаги им върви, а на други не. Как да премахнеш завистта, гнева и стреса, как да превърнем живота си в игра, радост и забавление, защо някои хора са винаги щастливи, а други нещастни и самотни. Как да отключиш тайните на истинското щастие? Ще се позволиш ли да бъдеш щастлив? Ако отговорът е да, тази книга е за тебе. Който иска книга, да напише отдолу в съобщението "Искам книга". Благодаря.